Здравейте, предстоят ми мачове срещу Етър, Локо, Горна Ореховица и Зенит, който мач вече е от Шампионската лига. Срещу Етър ще разчитам на Дюгеров на вратата, Бучков, Чебожиски, Бодуров и Чатов в защита, Ценов и Рамадан в център на терена, Иван Митрев и Митко Митков по крилата, съответно от дясно и ляво. А Станислав Шопов ще действа зад Мартин Камбуров. Четвърта минута на стадион Васил Левски, Шопов подава към Ценов. Цел центрира Хупчев, успява да избие топката и Никола Колев я изчиства, като Чурбаджийски стига до нея. Той обаче губи от Ангелов, който напредва по лявото крило за Етър, подава на отбре към Фобожаш и Фобожаш успява да вкара за Етър в четвъртата минута и 40 секунда. Доста лош старт на матча за ЦСКА. Виждате по прекрасен начин научи Ангелов добре напредна, подаде на Флоп Боджаш, който кара и направи вратара безпомощен от такова близко разстояние. Девета минута мача, Чат подава към Дуров, който е на път да загуби, отново губи от Милчо Ангелов. Втора много добра намеса на Милчо Ангелов, подава към Мехди Финуш и този път Иван Дилгеров с прекрасна намеса успява да избие топката в корнер. Милчо Ангелов отново направи много добра атака за Етър. Мехди Финуш сега центрира и тук разбръкване кратко, след което Бодуров успя да изчисти топката. Митко Митков леко се контузия, но ще го позапазим за сега да поиграе, дано да не е много сериозна контузията. Чатов с топката центрира, но Господинов улавя без проблеми. Баланото му центриране в 23-та минута и изпраща дълъг неадресиран пас, който Бодуров успя да владее. И в момента Чурбаджийски вече подава на Ценов. Емил Ценов към Станислав Шопов. Той към Симеон Чатов. По лявото крило на атаката се сега към Митко Митков. Митков много добре преминава пред играча и тук е пънат, но нямаше фал. Въпреки това Станислав Шопов успя да вкара с помощта на рикошет. И в 23-та минута, почти 24-та, изравняваме резултата на Етър. Ето как се стигна до гол отново. Митко Митков тук напредна. Топката му беше отнета. Чатов е върна към Шопов. Силен удар, който рикошира в Александър Филгеров. И ако не се лъжа. И резултата е изравнен. 45-та минута. Емил Ценов подхваща, може би, последната атака за ЦСКА в първото по време. Пръща обаче на Бодуров, който изпраща много дълъг пас към Симеон Чатов. Той центрира Камбуров с глава, но над вратата. Така и завърши първото по време. 6 на 5 удара, 1 на 3 в очертанията на вратата за Етър обаче. И резултата е 1 на 1, доста равностойно към удари по време и опасности. Въпреки че владеем вече 67-30% топката. Етър създава също доста опасности, най-вече след грешки на нашите защитници при изнасянето на топката. Сега Чурбаджийски този път вече връща на Иван Дилгеров и на Елискова да му отнемат отново топката. И на Бодуров също отнеха и седми очуван да беше това. Ценов сега към Камбуров, който беше надскочен. Митко Митков обаче добре взе топката, подава на Станислав Шопов. Той е много трибул към Емил Ценов и какъв гол. 2 на 1 за ЦСКА. 52-та минута. Обръщаме резултата. Много хубаво трикло подаване на Шопов към Ценов, който е успял да вкара от прекрасно разстояние. Ето виждате с пета. Ценов от движение направи вратар безпомощен от около 30 метра. И повеждаме с 2 на 1. Време да сменим Митко Митков, който се представи не лошо, въпреки че беше контузен. Сменям го с Мартин Смоленски. Финуш сега центрира и Иван Дилгеров успя да хване топката. Добре, че беше в него. Удара. Сандор Дилгеров към Дост. Ново Дилгеров. Пенев с топката от Етър. Етър се опита да направи преса на ЦСКА, но Бушков успява да изчисти топ тук, макар и на посоки не много добре.
Къмбуров тук с доста лоша проява, ще получи червен картон най-вероятно. Том го и дават като интересно събитие. Най-вероятно ще последва червен картон след това грубо влизане, да. И веднага атакуваща смяна за етър, но пък ние какво може да направим, освен Ахмед Ахмедов да стои като нападател, а Станислав Шопов ще го изместим дясно крило за сега. И към края на половината направим още някоя друга смяна. Тук Матеос Лиони подаде към доста етър, който изпраща много добър пас към Мегди Финуш. Иван Дилгеров обаче се намеси много добре с късте дистанцията и успя да избие топката. Сега е време за още една смяна. Пай Рамадан ще го замени с Кирил Десподов, като той ще остане на крилото, а Станислав Шопов ще се върне в центъра на терена. 90-та минута, шанс за етър, Милчо Ангелов. 2 на 2. Но има засада. Милчо ще си да се превърне в герой за матча след две асистенции и гол, но да, тук има засада. Много добър матч за Милчо Ангелов и Петър. Отне две топки, направи много добри асистенции. Но само един гол успяха да вкара Тетър за наше щастие, а неговият беше и отменен заради засада. Второ място не за Тодогорец. Следващия матч срещу Локо Корна. Отново Дилгеров на вратата. Бучков, Гълбов, Михтарски, Чат в защита от дясно наляво. Рамадан и Ценов в центъра на терена. Иван Митрев, Мартин Смоленски по крилата, съответно от дясно и ляво. И Станислав Шопов зад Ахмед Ахмедов. Да видим на стадиона в Горна Оряховица как ще се представим. Бучков към Рамадан изпълни този тъч. Яне за малко да отнеме топката на Рамадан, но той запази във воден ЦСКА. Много добър пас към Мартин Смоленски, който изпуска от много изгонна позиция след много добър пас на Рамадан. Бучков отново изпълнява тъч към Шопов. Отново Рамадан. Ще достигне ли до топката? Не е изтривание от Ируков, но Митрев се върна във владение на ЦСКА. И сега отново Смоленски ще има възможността да направи нещо по-интересно. Връща към Ценов. Удара му отстрани от вратата. Василев е вратар на Локо Горна Оряховица, който изпълнява аута и мисък стигна до топката, който е леко контузен, но са го оставили в игра за сега. Юруков обаче излиза сам срещу нашия вратар и отцелва гредата. Късмет за ЦСКА в този случай. Та ще изпълнява този тъч. Но Бучков е на място да овладее топката и в момента вече Ценов праща пас към Бучков. Той ще успее да центрира. Прави го много добре към Мартин Смоленски, който вкарва за 1 на 0 10 гол за Смоленски от началото на сезона. Този път асистент е Александър Бучков. Ето и как се стигна до гола. Много добро центриране на Бучков, много добра визия. И Смоленски успя да вкара за 1 на 0 в 22 минута и 39 секунда. Трифнов от Локо Горна Оряховица изпълнява този фал, но топката стигна до Дилгеров след наместа на защита. И Гълбов в момента дано не направи някоя глупост, вече трябваше да подаде. Подаде на Митрев, все пак добре се развива атаката за сега. Той към Рамадан, той към Ценов, Шопов сега. Моленски много добре към Ахмедов. Силен удар настрани от вратата, Ахмедов трябваше да вкара, ще ли да стане прекрасна атака. 13 на 2 удара за нас, 6 на 0 в чертанията на вратата. 65 на 35% воден топката, обаче само 1 на 0. Трябва да вкараме малко повече от положенията си, които създаваме. И да се намалят грешките в защита, каквито има срещу Етър Бая. Предишния матч, сега отново грешка, Юруков стан срещу Дилгеров, който успява да спаси. Добра намеса на Иван Дилгеров. Сега Костинчев изпълнява към Юруков отново. Защитата не ни е подредена както трябва. И тук вече има дуспа за Локо Горна Оряховица. Кой ще изпълнява дуспата за техния отбор. Това е Пикливанов. Изпълнява много силно и точно дуспа. Един на един е резултата. Жак Пехливанов, втори гол за сезона за него.
И е време за някоя друга смяна. Ахмед Ахметов го заменям с Иван Василев, тъй като не е успял до сега да вкара гол, а Иван Митев скирал господа, който отива по лявото крило, а Мартин Смолински праща на дясното. 56-та минута, Василев изпълнява Деспалов много добре, се отне тази топка и подаде към Иван Василев, той разтяга към Бучков, Рамадан, връща към Гълбов, той извежда много добре Бучков, ще успее да центрира да подаде Смолински, Смолински, Бучков, Рамадан, ще има ли удар? Да, какъв прекрасен гол за Рамадан, почти в пайжената на вратата, а Рамадан втори гол през сезона за него, асистенцията отново на Александър Бучков. И ето виждате как сте стигна до гола от границата на наказателно поле, силен удар до градата, високо между двете гради и резултата е 2 на 1. Станислав Шопов изпълнява този корнер. Не се стигна до нещо по интересно, въпреки че сега вече Десполов тук беше дължен да вкара. В крайна сметка стана интересно положение, но Десполов пусна от много изгодна позиция. Ангел Лясков се замени Симеон Чатов, който не се представя чак толкова добре за този матч. И 2 на 1 успяхме да победим. Много добра игра на Александър Бучков. Две асистенции за него. И сега следва матч срещу Зенит. В Санкт-Петербург ще е матча Дилгеров на вратата, Торичо Чорбаджийски, Бодоров и Чатов в защита, Малинов, Бауренски в центъра на терена, Неделев и Десподов в крилата, Маринов зад нападателя Камбуров. И този матч ще успеем да измъкнем нещо от Зенит. При победа ще си западим шансовете за трето място и продължаваме след групите на Лига Европа. Или отново ще отпаднем като четвърти отбор, както миналия сезон. Тук Чатов не е ориентирано подаде към Мернани от Зенит, той към Малкам и Каравеев. Много добре напредва този Каравеев, но удар му е доста силен и над вратата. 36-та минута Емануел Мамана изпълнява този фал към Дъглас, той към Ернани на Мамана, който връща към вратата Алфонсо Ареала. Той се отново дърва в пас, но Бодуров успя да го стигне до него, въпреки това не си покри човека Дрюси след това и Себастиан Дрюси, 13-ти гол за сезона след асистенция на Магомед Оздоев. Карва за 1 на 0 за Зенит в 37-та минута. Бодуров проначално добре се намеси. Бауренски закъсня да се да покрие Оздоев. След това и Бодуров, Дрилси отново и силен удар, който Дилгеров не може да спаси. 8 на 3 са ударите, 2 на 1 в очертанията на вратата и 1 на 0 за Зенит. Така завършва първото полувреме, не сме доволни. Искам нещо по-различно от играчите в второто по време, малко им се скарвам. За да успеем да ги да стигнем поне до гол, Станислав Шопов на място на Алекс Маринов. Владеем повече топката от Зенит, но въпреки това те стигат до по-вистите положения пред мача. Бариос отново към Дрилси. Билгеров с много добра намеса и успява да избие в корнер, който ще бъде изпълнен от Малкам. Вижте, играч на Барселона центрира. Ракитски се опита да стигне до топката, но Десподов е от нея и подава много добре към Неделев. Той към Камбуров. Камбуров ще успее ли? Има възможност да подаде точен пас. Но така също нас играч сам ще вратаря, не успя Камбуров, не се представя много добре. Десподов също ще заменим Камбуров с Иван Василев. 62 минута Дъглас подава към Ернани, той към Бариос. Остоев намира Юлиан Дракслер. Дракслер напредва. Дракслер! Чорбаджийски успя да го спре за момент, но Дракслер продължава да владе топката и тук вече сбърка паса и Бодуров подаде на Иван Дилгеров, който е върна към Бодуров. Той към Симеон Чатов. Бауренски.
Камбуров. Баренски, Шопов. Баренски подава към Тодор Неделев. Той връща към Иван Турицов. Малинов отново Турицов. Центира Десподов над вратата. Удар му е неточен. Ето чак сега се осъществи смяната на Иван Василев с Камбуров, която бях направил. И Турицов подава към Малинов. Бауренски. Малинов отново разиграва с Бауренски. Сред няколко паса. Вече топката е правена към Турицов, който ще може да центрира. Връща към Малинов. Удар на Малинов. Алфонс Реала успява да избие топката в корнер. Натиска се нашия отбор в последните минути. Неделев. Ракиски успява да избие топката, но Малинов ще стигне първи до нея. Натиск на ЦСКА се засилва. Ще успеем ли да измъкнем нещо от този матч, но тук паса на Малинов е доста неточен. 56 на 44% въведен топката. Сега Мартин Смоленски вкарва сега на място на Неделев. Чурбаджийски успява да вкара за 1-1 от корнера след центриране на Неделев. Успяваме да изравним в 76-та минута. Чурбаджийски много добре се прибори с двама играчи и успява да вкара. Тук обаче корнер за Зенит, който Дюгер успява много добре да лови топката и да не го превърне в опасност. Сега Неделев има шанс да напредне. Дълго съм взима топката. И Дъглас на своя ред започва атака за Зенит. Подуров обаче много добре към Смоленски. Той връща към Иван Дилгеров. Той се опитва да изведе Смоленски. Каравев обаче го изпревари. Подуров, Неделев. Турицов връща към Дилгеров. Той се втори опит да намери Смоленски. Но Каравев го надскочи. И сега Дриос излиза сам щото Дилгеров. Дилгеров с прекрасна намеса. Какъв силен удар успя да отрази. Който беше и точен, не беше точно в обсега на Дилгеров, но успя много добре да се намеси в тази ситуация. Давах накрая максимална атака, но не успяхме да победим. 12 на 12 удара, 7 на 6 са нашия отбор в почитането на вратата, 1 на 1. Повече владеехме и топката, като гости на Зенит много добро представяне. Благодаря ви за вниманието и очаквайте следващия епизод, ако искате, и абонирайте, ако ви харесва.